родители и деца. Добър ден и добре дошли! Дойде денят, който всички ние чакахме. Ден, в който нашата любима детска градина ни посреща красива и голяма, като прегръдката на мама. Щастливи сме, че днес имаме възможността да прекрачим прага на новия дом, на щастието, усмивките, новите приятелства и новите знания. Сега е моментът и да благодарим, защото трудът, усилията и грижите при изграждането на нова детска градина не са никак лесна работа. И е необходимо голямо сърце и любов, за да стоим всички тук днес пред прекрасната ни детска градина Здравец. Благодарим на Община Сандански, на Общински съвет Сандански и лично на кмета на общината господин Атанас Стоянов, който заедно със своя екип реализираха този проект. И днес всички ние ще отбележим откриването на детската градина като истински празник. Господин Стоянов, искрено ви благодарим за усилията, за това, че по време на всички дейности бяхте тук до нас, за грижата всички тези деца, които ще посещават нашата детска градина, да получат най-доброто, а родителите да бъдат винаги спокойни за тяхното здраве и развитие. Защото взаимодействието на децата с заобикалящата ги среда и свят са една от основните предпоставки за създаването на навици в отглеждането и възпитаването им. Благодарим на фирмата изпълнител за качественото и бързо изпълнение на всички дейности по проекта. Изграждането на детската градина е по програма на Министерството на образованието и науката за изграждане, пристрояване, надстрояване и реконструкция на детски ясли, детски градини и училища. Сградата разполага с красиви, просторни и приветливи помещения за занимания на децата, административната част, зала за спорт, зала за музикални занимания, кухня, перално и всички обслужващи помещения към тях. Обособен е и външен двор, предвиден като място за почивка и активни игрови и спортни дейности за всички мълчукани. За всяка група има и детски площадки за игри, като е предвиден и природен кът с голяма опитна градина. Аз пък малко ще се подмажа и на нашата директорка благодарност ще изкажа. Благодаря ви, госпожо Василева, за това, че изпипахте всеки детайл с много любов и внимание и бяхте част от целия процес на изграждането на нашата детска градина. Заповядайте като наш любезен домакин да ни поздравите и радостта от днешния празничен ден с нас да споделите. Уважаеми господин Стоянов, уважаеми представители на Българската православна църква, скъпи колеги, родители и деца! За мен днес е необикновен ден, заради щастието, радостта и гордостта от постигнатото, заради тези прекрасни детски усмивки, които осмислят нашия ден, който понякога е много забързан и изпълнен с предизвикателства. Изграждането на нашата прекрасна нова база към любимата ни детска градина Здравец ни костваше много. И усилия, и време, понякога и нерви, но казват, че хубавите неща стават трудно. Вярно е, беше много трудно, но когато имаш желание и верни партньори, резултатите не закъсняват. Искам да благодаря на кмета на община Сандански, господин Атанас Стоянов, за неимоверната подкрепа, за това, че се вслушваше в нас, за това, че заедно успяхме да изградим този нов втори дом за децата на Сандански. Благодаря и на госпожа Караджова, че винаги е с нас и всички ние с общи усилия създадохме един истински храм на щастието.
А щастието е там, където са децата, които трябва да растат и да се възпитават с приветлива и безопасна среда. Нашата детска градина е една сбъдната мечта. Всеки, от проектантите до хората, които я почистиха след всички дейности, които кипяха тук, дадоха своето сърце и душа. Благодаря ви, мили хора! Благодаря и на моя екип, моята сговорна дружина. Всички ние, като едно голямо семейство, посрещаме днес 175 деца. Скъпи родители, вашите деца са на сигурно място, заобиколени с много любов и грижа и ще бъдат обучавани и отглеждани в отлични условия. Още веднъж благодаря на всички за подкрепата. Да си пожелаем здрава и успешна година. Благодаря ви! Благодарим на госпожа Василева. А сега за здраве и благослов на всички, ритуален водосвет ще извърши архиерейски наместник, иконом Георги Танчев и свещеници от Санданска духовна околия. Тази детска градина, очиствена от всяка сквернота и болест и прогонване дяволското коварство, защото е благословено и прославено Твоето пречестно и велелепно име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във вечни векове. Уважаеми господин градоначалник, уважаеми представители на местната власт и общинско ръководство, уважаема госпожо директор, скъпи учители, родители, мили дечица. Не можем да опишем какво чувстваме, защото това е неизказана радост, когато сме тук, заобиколени от толкова много ангелчета. С голяма радост и упование в Бога, преди една година се направи първа копка, в която измолихме Бог да укрепва и да благославя всички трудове и начинания, за да може в най-скоро време детската градина да бъде готова за своите жители. И слава Богу, днес благодарим, защото виждаме плодът на този труд, който е израз на любов, на загриженост от страна на общината и администрацията за създаване и подобряване условията за живот в детска градина. Преди много скоро направихме и първа копка за построяване на нов храм. И виждаме, че няма нищо случайно. И сме убедени, че ще има една здрава връзка. Защото храма е на Свети Архангел Михаил и на всички небесни сили. И тези сили небесни ще бъдат заедно с тези земни ангели, които са нашите дечица. Ето защо изпълняваме тази заповед на Бога, който ни е казал да обичаме всеки един. И много скоро време ще изпълним една друга Божия заповед, която Христос ни казва: оставете децата да идват при мене и не им пречете. Надяваме се, горещо вярваме, че в най-скоро време, когато се въздигне този величествен храм, да имаме едно добро и ползотворно взаимно сътрудничество, да си помагаме взаимно, да се развиваме взаимно, за да можем да живеем в мир, единомислие и съгласие. Честитейки на всички вас тази изключително навременна и полезна придобивка, пожелаваме от все сърце много здраве, много детска глъч, която радва сърцата на всички ни. Нека Бог да пази и закриля тези, които Той е създал и му поверяваме, и нека подгрижите молитвите на Божията майка, дечиците да растат здрави, в добро възпитание, в истинската и спасителна вяра. Честито още веднъж, на добър час, с Бога напред! Благодарим на нашите духовници. След благопожеланията за здраве и просперитет, давам думата на кмета на община Сандански, господин Атанас Стоянов. Заповядайте. Уважаема госпожо директор на детска градина Здравец, уважаеми
учители, възпитатели и служители на детската градина, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми общински съветници, ръководители и директори на предучилищни и училищни заведения, драги съграждани и гости, мили деца. Един от най-важните критерии за развитието на местната ни общност, а и за нивото на местното управление, това всъщност е отношението към децата ни. И такова грижовно отношение се стремим да има и тук в Сандански. И това е причината след повече от 40 години нашия град да има нова, модерна и съвременна предучилищна база, нова детска градина. Мястото тук, доскоро това неогледно, занемарено и необлагородено място не е избрано случайно. Тук в един от най-големите квартали на Сандански, в ЖК Спартак, квартал с хиляди наши съграждани и много млади семейства. Квартал, който заслужава да има все по-добра и образователна, и пътна, и техническа, и като цяло обществена инфраструктура. Както вече се каза, новата ни детска градина, новата придобивка ще има една яслена и 5 предучилищни групи с около 175 деца. Най-малките деца на Сандански ще бъдат тук. И както всички виждаме, не само фасадата, наистина сградата е красива и достолепна, но не само отвън, с просторни, с приветливи помещения занимални, помещения спални, помощни помещения, зали за спортуване, кабинети здравни, кабинети за служители, учители и ръководители, кухня и толкова много работи, толкова неща за едно нормално, съвременно функциониране на нова детска градина. И всичко това, разбира се, с една цел: да създадем възможно най-добрите условия, да създадем уют, радост и красота за нашите деца, спокойствие, сигурност и доверие у родителите, че техните деца са тук на най-правилното място, и не на последно място, разбира се, да създадем възможно най-добрите материално-битови условия за служителите, учителите и ръководителите тук в детската градина. И днес, откривайки я, нека да си пожелаем и занапред това съзидателно предучилищно и образователно дело да продължи със същата посока, с ежедневни грижи и отдаденост към нашите деца, а пък те, заедно с техните родители, да обичат своята детска градина и да идват тук не като задължение, а да идват тук с чувство на обич и привързаност, и това да бъде вашият втори дом. Втори дом, в който се отглеждат, образоват и възпитават децата на Сандански по възможно най-добрият начин. Нека да пребъде на добър час на детската градина за много и благословени образователни и възпитателни години на всички ни. На добър час! Господин Стоянов, благодарим ви за хубавите думи и за това, че винаги можем да разчитаме на вас. А сега мисля, че настъпи най-дългоочаквания час. Днес няма по-щастливи от нас. Уважаеми гости, по традиция, преди финала на официалната церемония, нека прережем лентата и излеем менче с вода като символ на едно ново начало за здравето на нашите деца. Нека поканим господин Стоянов и госпожа Василева заедно да пристъпят към официалното откриване. Заповядайте!
Морските вълни, срещу Балкани, се радва
Идваме цяла година, с мънички съпки, сипнем градица. Утре ще бъдем ученици, но още е рано, имаме време, преди да пораснем и ние големи. Тук ще намерим игри и подслон, градината детска е наш втори дом. Нашата творчева градина много радост има. Ние виждаме всички, големи и малички. Ставаме сутрин рано, както днес от зарана. Да дойдем тук чистити и да почваме игрите. Хубаво е в детската градина, тая криси, дали певче сме комбина. Кой с каквото иска може да играе и да разказва, кой каквото знае. Когато сутрин идвам в детската градина, посрещаме на прага госпожата ми любима. Обръщам се наляво, на мама казвам чао. Обръщам се надясно, казвам си прекрасно. Да бъда сълка тръва, пристъпвам водолаз, защото зная всички, очакват ме да клас. Пред
дворчето различам, тук игрите са сладки, а часовете са толкова кратки. Освен това и пролежим, за да знаем кога да играем и кога да поспим. Градината е нашата безспорната мечта за малките и балови деца. Тук имаме игри и забавления, изненадания
Нека благодарим на прекрасните дечица от група Калинка, госпожи Гръндева и Христова. Аплодисменти! И сега, скъпи гости, заповядайте в нашия нов дом. Добре дошли в база Спартак към детска градина Здравец. Довиждане и до нови срещи!